Мектепке карата белектерди беребиз. Infinix смартфонун сатып алып, канцелярдык товарлар менен рюкзакты белекке ал. Эң сонун белектер үчүн Осторго. Победа за Амир Алиев 3, Иран. Следваща среща 67 кг. Янис Нефри, Франция. Сеид Софраби, Иран. Madine Amir Aliev, Iran. Next match to Matfil Yanis Nefri, France. Seyed Soufrabi, Iran. МТБХ категория 97 кг. Победа за Али Абеди Асли, Иран. Следващата среща последна на ТПХ категория 60 кг. Четвъртфинал Нихат Мамади, Азербайджан. Борислав Кирилов, България. Последна среща на ТПХ категория 60 кг. Победа за Нихат Мамадли, Азербайджан. Nihad Mamadli, Azerbaijan.
60 кг, победа за Саят Софради Иран. Следваща среща 72 кг, Фарес Вали Египет, Али Реза Мухаммадикияни Иран. Match B winner, Sayed Sotrabi, Iran. Next match on Mat B, Fares Mohamed Abdul Sattar, Khalid Egypt, and Ali Reza Mohammadibayan, Iran. Типик С категорията